Розі Прайта Рівоса. Майку мій офі! Чакай ве, чакай ве! Офі, брат, офі! Чи сте се гуляме, брат? Добро утро, твичери, отиваме за морски вълци. А защо съм се облекал като сватбар? Първо ще давам интервю за BTV. Петров, който се занимава с риболов, но това е меко казвам, че се занимава с риболов. За него това не е просто хоби, превърна го е в работа. На всичкото отгоре има записана дори рап песен. Добро утро и честит празник, за теб си е празник. Добро утро. Да започнем освен с песента. Като е милите така, като на празник. Дигайте вълиците горе, горе, бирай възгара и огньове, гньове, ето че вече гефа знаеш кое. Сега аз разбрах, че имало някакъв оранжев шаран. Кажи ни сега какъв да, си оранжев шаран. Да, това са риби кой. Чакай да не се... Те са, много интересни риби. Достигат до 10-15 кг. В езерото в Дружба има такава 10 кг. Чисто бяла. Призрачния шаран, да. Има оранжев шаран. Дали, гледай кадрите, ето ги оранжев. Това са, да, това са моите, но те са бебета. Мисля, че закачих се на куки. Да, внимавай много, че са остри. Ето такава пастърва. В центъра на София? Да, в центъра на София. Вица за рипарите. Да си вържа ли ръцете да ти покажа окото? Нали той започва да показва? Да, да, не е сериозно, да. Изпратил съм снимков материал, има го, скоро ще има и видео. А имате ли си там дами в отбора? Има дами, малко са, но пък са много уважавани. Защото все пак 99% са мъже, но има и жени, които ловят. Понеже нас може да ни заинтригуваш, когато говориш за пари и за секс, кажи ни колко... Дай това, дайто го държиш и 60 лева. Да, колко скъпо е това хоби всъщност? Тези цветни, добре изглеждащи неща. Както всяко хоби, така и в това можеш да минеш ефтино, можеш да минеш и скъпо. Може да направим един такъв цялост сет с примамки, макара и въдица за примерно 200-250 лева, може и за 2500. Зависи, да. Колко, зависи какъв ти е бюджета. Кое е най-скъпо от всички тези неща, които виждаме? Въдицата, макарата? Най-скъпото от тези неща е макарата. Въдицата примерно е около 500 лева, макарата е 1400. Ето. Но може да ловиш преспокойно и с макара от 100 лева. За ски да си купиш. Да, да също, да. Като с ските, с сноуборда. Ли ще има за... Не знаме, те има някакво път риба. Улиците се превръща да фрива. Айде, пак се уреди. Разбира се, тук има един язовир, който ще ти е приятен. Той е на 2 минути от София в Герман. Там има скара, бира, сянка, шезлонги. След това отиваме да търсиме мистериозния морски вълк. Най-хитрата риба в морето и най-трудно хващащата се, а ние отиваме да търсиме огромни такива прасета. Фал старт, ето закачим. Сега се намираме точно на мястото на събитието. Тук трябва да са големите лавракита, но не сме сигурни дали сега е часа. Брат, няма да му пускам. Дори да... Майко! Голям е. Дано не скъса, братле. Тук вън ли съм от дърветата, момчета? Вън си, да. Вън съм. Добре. Защото прави някакви рънове, братле, зверски. Майко! Първият удар на морски вълк. Дано успеем да го видим. О, първият морски вълк. Буцус. Оу! Ин. Оф! Не е 5 кг, за който сме дошли, но пак е сериозна буца около 2 кила. Майко, и какви аванси, взе просто не е истина. Има някои много живи. Ще сменям въдицата, брат. Виж му в устата, брат. Рибки ли? Вижда ли се? Неква риба е изял, бачо. Не бе, брат. Това е такъв паразит, му е влезнал в езика, бе. Изял му езика паразита. Дай, де, къде? Ето. Отгоре ли? Да. Не бе, самия език му е паразит, бе. А-а-а. Това са тия паразити, дете се. А, не, риба. Не е паразит. Риба я повърна. Паразита ще отива в трюфела. Хора, ето го тоя лаврак е към може би около 2 кг. Сега ще го премерим, някъде 60 см риба. Но сме дошли за четворно по-големи. Помислих си, че е морския вълк за живота ми, за който сме дошли. Но не е. Но пак е доста хубава риба, която ми направи адския кеф. Започваме мега добре. Сезона удари на ето тоя лоукър, големия. Та преди това подгони един друг, който си го оставя като Жокер Румен да не го види кой беше, че ще ми го вземе и ще ги попилее на него. Това взриви. Бейде бе, бейде не ми лови рибата бе, смотан. Това как взриви, брат. Защо не ползира бе? Какво да ползирам, той скочи с примамка. Не усети ли бе? Не усетих нищо, той ми свърли примамката. Майко, как взриви! Това на шише ли е? Не, ма да ти кажа. Направо изхвърли примамката във въздух.
Той там, ако ме удари батко, че мина през дървета, през всичко. Как до мля, това беше огромен. Това беше морския вълк, който търсим съм. Бъл, бъл! И това воблер излете във въздуха 50 см. Това дали го видях, бе, човек? Това направо ме взриви, бе, брат. Право ме взриви, аз му го изкарах от устата. Направо гръмнах. Това беше звяр на зверовете. Как не можа да го фана? Аз се стреснах, братле, и направо му го изкарах от устата. Той като удари, и аз го засекох, той удари. Тук близо сеш се. Направо не ми се повърва. Е, бати рилът. Румен пак ми взел убийствата при малка. Ева, веднага я приватизира. Как го изтървах, бе, брат? Бега, бе! Много го напънах, брат, да не влезе в дървото. Нищо не. Бати, трети удар изпускам. Този път ме удари на гара. Я да видя има ли листи. Много го напъна га, братле. Не, ба, брат, също. И с дайвинитито ми не знам, може и лефер да беше. Яко ме удари на етоа игла. Обаче не знам какво беше. Напъна го на мак, за да не влезе, защото удари точно до клона. Е, над дървото може и голям враг да беше, ама му хареса играта. Трета, четвърта провокирана риба и една извадена. Взе го, взе го. Фана ли го? Да, да. Държи, държиш ли го? Лаврак, о. Дайте, кем. Лаврак, хубав. Браво. Ай, дам ти грех. Дай го. О, не ще, не ще. О, то ни скъпа як. Спортен. Спортен е, брат. Ти си мислиш, че лесно ще го сдавиш. На самите. Ай, май. Бах ти, та въдица гумена ли е? Това е ъглистик, бе. Ин, ин, ин. Е, то е хубав. Към килце. И половина и нагоре. И аз сме так, сами ама моето е зелено. Ето е класиката. Класиката на повърхностните примамки сами. Ето го и по-евтиния вариант на сами на Savage Gear, на който дигнах аз две риби. Сами ем. Сами ем. Е, го е. Браво, бе. Е, хубав. Заблудих, че че гони... Че е лефер, искаш си... Не, не, заблудих се, че ме гони риба и си викаме нещо май леко мръдна зад примамката и по-ново време гледам пак. Викам, о, чакай, ще забавя малко и дан. И из джаза. Виж как хубаво е лъпна, ударил е задната. Задната тройка на самито. Хубаво се е ковнал точно там в дебелото отстрани. А, мъжката, мъжката. Устъл, няма изважда. Още едно. Морско вълче. Подрастващ морски вълк, той е към колко кило и половина. Супер рибка. Добро, братче. Екстрем. Е, така точно трябва шляпка сами. Специална цвета с проводката ли? Добрела. Проводка не е как предишната. Подобрил си я. Не си забелязвам, че е добре на бърз вариант на предишната. Малко забавям от две на време. Перите ти как това бяха? Прибори? Не, не е, брат. Това е последното дърво. Пак ли? Не, но първи, че това... Не, бе, брат. Не съм го ударил го отдолу. Усъм с повърхност, няма... Дай да отпред тебе, вика, няма смисъл в този момент. Не, бе, ще го скъсна. Не, бе, не, бе. Так ще го скъсиш. Саго, бе. Ето я скъсаната примамка пристига. Ей, гледай как си дойде, човек. Вместо да ходим да плашим рибите. Я дай, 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 дай. Ето я при мамката си доплува до нас, без да ходим там. Нарочно я скъсах. Его е фурото. Карабинката. Идеално. In the jet. Това беше миналогодишния бияч. Това мятал румка ни от миналата година. Сме водили локери. Това няколко дни пред нас и е на болесните във враци. С цопването. Сега хиляк каста няма един удар. Лефер ли, бе? Стига, бе. Нещо не иска да удари, бе. Много ли е голям беше? Много голям беше същия. Аз май се записа как се въртна. Същия лефер ли, бе? Ужас, брат, ужас. Баш на мене ли няма да ми удари, бе? Само видеха, но вие сте ме запречили най-отзад. Аз само гледам как тръгва, разбираш? Майко, шо не удари, бе, брат? То на това пак на по-полка на 115. Лефер, брат. Това е лефер, бе, да, бе. Май, как ти голяма враг. Дай кепа, бе, дай кепа, голяма е. Лефер, вих. Ей го, лефер, бе, как ти голяма враг. Огромен е, брат. Огромен лефер. Майко мило. Майко мило. Кепа, кепа, кепа. Чакай, бе, чакай, бе. Кепа, това звер, бе. Това ще се усети, брат, и ще... Майко, бе, бати лефер. Аз ви казах, че мили път имаше лефер. Има, бе, такива бяха размери, да. Той изобщо не се дърпаш в началото. Майко,
Той кеф е много малък, бе. Дръж го да не се. Малък, твой е, нали, по-голем. По-голям е? Да, да. Майко е бати лефера, брат. И преди съм гонен лефер, явно. Ама да, бе, нали ги видяхме миналия път, а той е 6-7 кила, бе, човек. Скачали са ми без да думкат. Той е 6-7 кила. Голя, бе. Той е кът на бе. Съм ги пащал. Май, бай, ще гледам да не скача. Страшен звър. Страшен звер, то ще обърне лодката, момчета. Ще обръща, тук има някаква прилавка. То обърна. Супер мути. Толкато е кула, братле. Няма да ми смях. Кажи честно, ме, братле, пати лепе. Давай, за главата, за главата. Това е кула, бе. Да, да, това не е враг, брат. Не за опашката, за главата, бе. Да, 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 да. Майко, дръжче се щупи, бе! Дръжче се щупи, бе! Това бе най-големия до сега. Е, ти лути си, бе, майко! Това е бати пиранята, бе! Е, така видяхме миналия път, хора! Такива бяха, да. Страшна пиранята, това е! Сега ти казвам, прав беше! Прав бях ли, а? Аре, ми повярвам миналия път! Братле, и миналия път ми скачаха някакви големи риби и така не се хващаха, сигурно са били лефери. Леле, хора, това е ненормална риба, бе. Брат, това е нечовешко. Слушай, какъв е дебело. Хванахме огромна, гигантска пираня. Аз ти казах, че скочи от началото и го видях, че е лефер, защото ги познавам. Хора, пускаме го. Искам само да видите какво причинява на бутилка Кока-Кола, когато я хване. Виждат ли се? Да, мале! Това направо може да ви... Ето му зъбите. Това дели рибите. Май. Ще вземиш ли за него? Вижте какъв релеф, а тук направо е срязал бутилката Кока-Кола. Право, бе, цеце. Това е огромна риба. С малкия фулренж до 7 грама. Огромна. Нещо се е бито тоя лефермо, изкъсна хрилото. Някой... По-голем. Виж, беше му така, като го извадих. Уникална риба. Прати някой. Уникална, я го плосни на метъра, то от звера. Много е дебел човек, много се е охранил тук в ръката. 83 санта. Хора, предположете колко килограма е тази риба. Пичове, не човешки прорези прави тази риба. Само искам да видите какво причинява миналия гръм на Кенче, а то искам да видите какви прорези е направена бутилка Кока-Кола. Знаете колко е яка пластмасата, тук е срязал от едната до другата страна. Вижте за какви зъби става на въпрос. Е, тук направо я е съдрал. Това ако ви отхапе, може да ви откъсне пръста риба с такива размери. Вижте какви дребели прорези правят, това по принцип се реже трудно и с нож. Ненормална работа какво причини тази риба, която хванахме на тази бутилка Кока-Кола. Тръгваме отново на път. Дойдохме за гигантски морски вълк, а хванахме гигантска морска пираня. Лефера, буфиш. Една от най-яките риби. Това не го очаквахме и беше изненадата на видеото. А те първа сега започва трипът, така че не забравяйте да се абонирате и после ще ви покажем всичките примамки, всичките локари, с които ловим. Най-якото нещо, което може да хванете на спининга, именно заради това го обожавам, са повърхностните примамки. Имах 5 брутални взрива, един я направо ме накара да изтръпна и изстрелях примамката, щях да убия тук колегите. Взриви се, но някой хвърли камък и примамката ми излитна над водата половин метър. Това е такъв адреналин, който няма друг вид риболов, който да ви го достави. Да видите рибата как се мята и ви изяжда примамката във въздух. Уникално. Да се надяваме сега, че ще успеем да хванеме още нещо преди да се мръкне и ще ви водиме на таверна да ви почерпиме за добрия лов. Интересното е, че рибите, освен че си имат предпочитания за цвят, размер и за проводка. Може би най-вече проводка и избират локари, които правят пръски, пляскат и правят балончета. По-шумните локари дадоха резултат. Миналия път бяха такива с плясъци, които се водеха по-бързо. Пляс, пляс, пляс. Този път обаче нещата са различни. И рибите са мега трудни. Въпреки това успяхме да извадиме трофейни риби. Част от локарите, които ползваме, ще минеме през тях, ще направим отделен клип за всичките повърхностни примамки, които ползваме в момента. Ще направим морска кутия с успешните примамки, които хванаха днес. What is this? Декор. This is snake? Не. Real snake? Декор. Not for drinking. No drink. И сега сме тук на ферибота да си опитаме късмета на White Rock Fishing. Как е, че ме вкара някъде тук? Това да не е октоп. Ма удари ме и... Гледай как ме скъса, бе, човек. Удари ме, вкара ме някъде
разтръска в караме, нека и се за... Викаш групер 4 кила, викаш. Направо ме вкара в това. 400 грама. Първата риба. Първата рибка, хора. Бейбис групер. Ето го и първото груперче на силиконче на Мария Ямашита. Страхотна лайт рибка, сега разпускаме с дребни риби. Въпреки големите лавраци и лефери, които ловихме, и в този риболов има доста голям чар и много интересен. Уха, то още по-голям. Ето от сините костури. То ми направи кефа и дърпаше доста повече. Можете ли да видите пасажа? Огромен, огромен пасаж. От платерини обаче. Какво си фанал, бе? Кажи ми, бе. Това ние сепия, ние такова, бе, брат. Какво е това, бе, братле? Какъв охлюв си хванал ти, бе, брат, отиват ли си, бе? Мани, ти ми си го откосил за гърба. Ма са и те интересен, бе. Я го дигни да го видя. Това е баш като охлюв, бе. То паяде ли се, ева го пробай. Вкусни си го да живее и дай. Цецо да го хапнеш с такова соси и даун. Пишете в коментарите каква е тая гад. Да, вземи го за герман. На някакво лилаво мастило. Това е нещо като сепията, врата. Глей, верно какво посна. Глей, посна още. Да бе, това е някакъв страшен звяр. Twitch Fishing Shop-а може да намерите над 50 дизайна рибарски тениски. Както мъжки, така и... Цветовете са черни, бели и сиви. Може да ги намерите на twitchfishing.com.